Escreve Pepa Testa, Jerpa Zanacha Bob. Иска да умре и старата Пепа, новата Пепа да се роди. Ами. Иска ни я подкрепяме в Божията. Слава нека Бог наистина да я промени. Ами. И да я приеми, да и даде дереца на живота. Ами, в името на Бога молим и просим за това. Тук са брати. Очакват нас, с много трудности стигнахме до тук. Но Бог е верен да избере чезата си. Благодаря на Бога за този ден. И как е най-този иконос? Кой ще се ми вълно кръща? Аз. Айди, сестра ми каза да се оправиш. Здрави! Амин! За тази турска песен, обаче трябва да дойде тук. При музиката. Царството е близо, изборът е ваш. Ми, вчера много виках сестра. С сестра ми малко припирах. В рождения ден. Давай ти, пейте. Едни ще плачат, а други ще се радват. Приеми Христа, за да бъде спасен. Да няма смъртта, властна те. Приеми Христа, да бъде спасен, да няма смъртта, властна те. Амин. 26 август и 7. 27 август 2023 година. Амин, наистина Боже. Това трябва да бъде паметен ден. Когато човек го подкрепва, има паметна плоча. Наистина, и там пише начало кога се е родил и края, когато е преминал живота. Наистина. Ти трябва да помниш, че днес погребваш не характера си, живота си, а променяш, погребваш най-лошото. Ами, наистина. Участваш в смъртта на Господа. Ами. Участваш в смъртта, погребението и излизайки от водата, участваш във възкресението на Господа. Ти трябва да знаеш, че тук не си тук, само да се намокриш. Наистина. Ти трябва да знаеш, че това е водно кръщение. Никъде другаде няма да чуеш тази дума кръщение, освен в църквата. Наистина. Това е единствено и само в църквата. Днес тази река е приготвена за тебе. Амин. Това благоприятно време е приготвено за тебе. Днес е твоят спасителен ден. Когато си приел Исус Христос за личен спасител и Господ, тогава настана твоето спасение. А тук ти трябва да направиш външен израз на твоята вяра. Да видиш, да видят и хората какво ти правиш. Нека твоите чувства, твоето тяло чувства, че ти погреба, че тук в тази река оставяш нещо. Оставяш старото лошо говорене. Оставяш ставилия лош характер. И излизайки в водата, изливаш за едно ново създание. Христа Исуса нашия Бог. Мили брати и сестри, след всеки разтън човек, ние започваме да пеем знак на радост. Както ангелите на небето, така и ние да се радваме тук на земята. Давай, Гели, времето е кратко да правим. Та когато издат, ти избора има. Времето е кратко, Царството е близо, изборът е ваш, милост искам аз. Кратка е та. Солнка Митко Басенова, приела ли си Исус Христос за личен спасител и Господ? Обещаваш ли пред Бога и тези свидетели, че ще му служиш през всичките дни на живота си. Амин.
въз основа на твоите изповеди, твоята вяра, твоите брати ти смещават в името на Отца, Сина и Божия Сина. Халилуя! Казваме... Амин! Времето е кратко, царството е близо, изборът е ваш, милост искам аз. Кратка е тази светска наслада, защото тя ви води в обгите на яма. Времето е страшен ден, едни ще плачат, а други ще се радват. Приеми Христа, за да бъдеш спасен. Да няма смърт. Да. Всеки участник изпираме, да всеки отдаваме на необходимата помощ. Амин. Запринка Иванова Стефанова. Приела ли си Исус Христос за личен спасител и Господ? Коя? Да, дойде твоето царство. Обещаваш ли пред Бога и тези свидетели, че ще му служиш през всичките ти на живота си? Въз основа на твоите изповеди и твоята вяра, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Божия Свети Дух. Да, дойде твоето царство, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство в нас. Хамба, брат. Да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, да дойде твоето царство в нас. Халелуя, Господи. Божия хор се справя отлично. Амин. Пепа Димитрова и Ивайлова, приела ли си Исус Христос за личен спасител? Амин. Обещаваш ли пред Бога да и тези свидетели? Сега ще разрачирам нещо. Въз основа на твоите изповед и твоите вяра, твоите брати ще бъдете в името на Отца, Сина и Светия. Андорай! Кажи нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи нас, живи нас, живи нас, кажи нас, Андорай! Кажи нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи вина, живи на, живи на, кажи вина. Ти, Исусе, изцеляваш, ти благославяш. С радостта си нам, Исусе, ти даряваш. Ти, Исусе, изцеляваш, ти благославяш. С радостта си нас, Исусе, ти даряваш. Ти ела. Много подължихме. Коя песен да направим тук? Коя песен, сестри? Кажете една песен за сестрата. Не знам бе. Бог на Авраам, Бог на Исаак. Направихме го. Това на това, което вярваш. Ние ти кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Андорай! Кажи ви нов, живи нов, живи нов, живи нас, Андорай! Кажи ви нов, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи ви нас, живи нас, живи нас, кажи ви нас, Андорай! Кажи ви нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи ви нас, живи нас, живи нас, живи нас, Андорай! Кажи ви нас, живи нас, живи нас, кажи ви нас! Ти, Исусе, изцеляваш, ти благославяш! С радостта си нас, Исусе, ти даряваш!
Aleluia! Amen! Бог на Авраам! Бог! Да! Вярва се, че Исус ще дойде заради всички нас! Да! Амин! Обещаваш ти пред Господа! Да! Обещаваш ти пред ангелите! Да! Амин! Обещаваш ти пред църквата! Да! Че Амин. Ще служи само на Него! Да! Въз основа на това! И ние те кръщаваме! В Отца, Сина и Святия Дух! Амин! Бог на Авраам! Бог! Isaac, Bog na Jakob, kam tebe vikama. Halleluja. Obeštavam, kak sam poznao kuho, obeštavam i cigarite. Amin. Slava Isus. Halleluja. Obkašti. Ako pa ni napija, zbukaš doma. A Mesija moloja, mi pa ne skoroja. Ako pa ni napija, zbukaš doma. Devla bareja, devla guzeja. Ako nema jasno budarja na celata crkva, će dnes бяхме в общение с Господа. Амин. И благодаря на Бога, защото Бог отдели тези хора да му служат, докато дойде Исус. Амин. Днес, знаете ли какво става в небето? Днес в небето става сватба. Защо ли? Защото един човек, когато се покайва и се присъединява към Божият народ, това е един обрек, това е едно обещание пред Бога. Се ще служите, докато дойде Исус Христос. И ние ви благославяме в името на Исус. Колкото имате живот в земята, да го живеете с Господа и да идвате винаги на църква при Християнски център до Избор. Бъдете благословени! Бог да ви благослови! Халелуя! Дани, сега да правим една Клип Лея! Клип ли снимка ли? Готово! Я сама лади... Защото ме послуша,
скривен да ме удиши. Защото приклони ухото си към мен, за това ще го послая. Доведо съм жив, защото зескрата ми даде ми венец, венец на правда. За това ще го пламя, на името му ще пея, доклето съм аз на тази земя. Царството му е от мене, Духа свят ме е.